Заключени ли сме много зад вратите, зад стените? Смятам, че много. Така имам предвид други хора. Аз не се чувствам така, но обикновено хората са много отдалечени. Нищо, че са съседи. В момента единия апартамент го купиха, другото семейство ходи на работа, почти не се виждам и в другото жилище има възрастни хора, болни. Обаче младите си минават и заминават, даже вземат ни пейките. Нямат уважение към нас, по-възрастите. Ами възпитание, менталитет, професия, средства финансови. Много неща има, които могат да разделят хората. Да бъдеш съсед означава точно обратното на това да си отчужден и отдалечен. В обществото трябва да сме колкото се може по-близки, защото всички имаме нужда едни от други. Това е великолепно. Така създаваш един по-хуманен, по-грижовен, по-добросъседски град. Трябва да разширим тази инициатива така, че да обхване всеки град в Европа. Прав е кметът на Париж. Това е едно от нещата, които много често забравяме. Колко е важен директният контакт между хората. Много съм доволен. Съседите се забавляват, всички са щастливи, особено хората, които са били самотни цяла година. Казват, че много се радват да са на празник заедно. Аз вярвам, че с общи усилия ще успеем най-после да премахнем тази все още съществуваща бариера между двете държави, най-вече между двата града Русия и Гюргево. Русенци имат много съседи. В съседната къща, в съседния апартамент, а и румънците, само на крачка отвъд река Дунав. А за сега от тях, освен всичко останало, ни делят и таксите за преминаване на Дунав мост. По една преграда и от двете страни. Затова в Русе, Европейския ден на съседите, можеше да започне само от моста. Какво бихте правили, ако нямаше такса? Ши така, но ме екзиста такса, часто. Да. Кум басим си, че фачат, така, но екзиста такса. Ну, що да. Май 10 мерчат. Май 10 мерчат. Ами да, много бачен компаратур. И много да. По-често тогава ще си гостуваме и много повече ще пазаруваме. Преминавате свободно, тречът, без такса, от българска такса, страна. Аз без подула приятели. От българска страна нямате такса днес. Тази такса на вас пречи ли ви? Как ще коментирате? Чудесно, чудесно, че мина без такса. Постоянно минавам всеки ден, почти да е премахнат изобщо, да няма и така. В този ден държавата не отмени таксите за преминаване на моста, които все още ни разделят от румънските съседи. Направи го фондация Европейски съседи, която между 12 и 13 часа, заедно с партньори и гости, плати налозите на преминаващите автомобили от българска страна. За всяка лека кола, фонд Републиканска пътна инфраструктура получи по 16 лева. Бариерата обаче безплатно се вдигна пред повече от 20 щастливци. Заповядайте, приятен път да и дано да няма такси повече. Чао,
Обичайно по обяд в делничен ден трафикът на Дунав мост е доста слаб. Научили обаче за свободното преминаване на моста от пресата, радиото и телевизията, десетки коли бързо образуваха една весела и търпелива опашка. И това не бяха непременно хора, които не можеха сами да си платят таксите. В потока от автомобили българи и румънци просто показаха желанието си свободно да пътуват, свободно да гостуват и да бъдат добри съседи. Дай Боже да минаваме всеки път без такси, нали? Празника на европейските съседи за пръв път се чества в Русе. Община Русе е партньор на фондация Европейски съседи в това чудесно начинание. Идеята да бъдем заедно днес тук е още веднъж да заявим нашата твърда позиция, че таксите за преминаване през Дунав мост трябва да отпаднат. Още веднъж да насочим вниманието на правителствата на двете страни по този проблем, който реално пречи на общуването между българите и румънците, и като едни така вече европейски съседи ние смятаме, че е крайно време въпросът да бъде решен. Затова чрез тази форма на така позитивен протест ние днес заявяваме още веднъж нашата позиция. Нашата цел е, и надяваме се на всички организации, с които си партнираме, е да премахнем тези прегради. Политиците не могат. Надяваме се също това да стане, разбира се, и с ваша помощ. Определено вярваме, че тази година, която е година на интеркултурния диалог в Европа, тя може да бъде успешна единствено ако този диалог започне от съседите, от врата до врата, на едно човешко и битово ниво. Най-вероятно днешния ден би бил просто една камбана, която да събужда хората и да им казва всички прегради, които продължават да съществуват, трябва да бъдат премахнати. Един ден не може да свали таксите, но всеки ден трябва да бъде такъв. Европейският ден на съседите ще запомнят и децата на три русенски детски градини – Пинокио, Червената шапчица и Раница. Рисунките им не само разказаха техните игри и мечти. Точно те бяха силата, която в този ден повдигна една гранична бариера, макар и за малко. Точно те населиха граничния пункт Дунав мост с онова типично детско желание за игри и приятелство без прегради, макар и за малко. Българи и румънци, макар и по-малко, успяха да опитат и похвалят ястията с готвене отвъд река Дунав. В същото време навън, пред театъра в Русе, звучеше концертът на малките и на големите съседи. Моменти, в които според вас съседа е по-близък и от роднината? Има, да. Защо? Живея с такива съседи. Младо семейство, много симпатично, на които разчитам. Аз съм сама
И просто и ключ имат и са винаги до мен. Но... Ключ от вас? Да, да. Имат от дома ключ. За какво се налага да го ползвам? Налагаше се, че коти някога оставях, а пък сега и при мен така се обаждат. Разчитам на тях изцяло. Хубаво ли човек да има така врата до врата, такива съседи? Много. Аз просто благодарение на той живее. Да. Много съм доволна и много ги обичам и много ми е хубаво с тях. Човек да има добри съседи. Много е хубаво. Защо? От мен зависи. Ами защото те са по-близо от роднините. Какви случаи? Има нужда човек, до тях се обръща, може да се обърне за помощ, а също и да даде помощ. Европейският ден на съседите е празник, който събира хората. Позволява им да споделят помежду си, позволява им да се разбират, позволява им да се опознават. Когато опознаем съседите си, тогава ще приемем тяхното различие. И тогава Европа ще бъде единна в своето многообразие. В блока, нали, от толкова народ се ще има някой, но с повечето сме добре. И аз се радвам, уважаваме се, помагаме си. С какво си помагат? Ами един с водопровод, друг с ток, с електричество. Вече. Когато започнахме да организираме инициативата Европейски ден на съседите в Русе, дори нямахме представа какъв ще бъде отзвука от това събитие. Реакцията на хората, които преминаха Дунав мост без да платят такса от българска страна, реакцията на медиите, голямото отразяване в национален, даже в международен мащаб, настроението и радостта на всички хора, които по някакъв начин участваха в този празник. Всичко това надмина и най-смелите ни очаквания. Yeah.
ziua, dragi prieteni! Добър ден, Bulgar. Скъпи приятели, скъпи български приятели! Și bună ziua, dragi prieteni români, care vă aflați acum aici, ridicați mâna sus, poate sunteți și de la Giurgiu. Добър вечер, скъпите приятели от Гюргево, да се вдигнат ръце, които са от Гюргево. Яка да сум. Поздравявам ви! За мои приятели, диригенти от България, Василий Първанов! Ей, на здрави! Нали казват с министъра на външните работи, че вече е влезъл в преговори и че ще направят вече свободно да ходим като цивилизовани граждани вече. Румъния, България да не се делиме. Ние тук на такова место, че трябва да живеме като братя. Те са много приятни хора, за мен са много добри хора. Смятам, че ако човек е добър, би могъл да живее добре и с съседите си. Ако общуваме повече, сигурно? Разбира се. Ако общуваме, би било и по-леко да се живее. Това време заедно с Русе празнуваха и съседите от цяла Европа.
Вечер на 27 май организатори, партньори и гости започнаха заедно още едно приключение. Съседи от Русе и Георгиево отплаваха заедно на разходка с кораб по река Дунав, общата европейска улица между двата града. Дългият ден заедно обаче отново се оказа твърде кратък за всичко, което остана за споделяне. Когато изпълняваме музика, която обичаме и харесваме, това е удоволствие и ние го правим ежедневно, но по-различното тази вечер беше, че хората, за които свирихме и повода, по който свирихме, беше много приятен. За първи път се случва това нещо в Русе, надявам се не за последен. Аз много се радвам и много ми е приятно, че точно по този начин съседските доброотношения се заформят. И изключително така надежно гледам на тази инициатива и мисля, че хората точно по този начин трябва да правят културен обмен, точно по този начин трябва да опознават своята култура, да се сближават и на мен ми е страшно приятно. Имаме ли да преодоляваме някакви прегради все още? С съседите си на отсрещния бряг на реката, с съседите си от съседната врата. За какви прегради се сещате днес? Ами аз мисля, че това е повече до лично усещане и когато човек сам поставя преградите, усеща и такива. Аз обикновено не поставям прегради и мисля, че няма и защо да поставяме такива прегради. Имам предвид и посещенията в последно време, което ние правим до Румъния и с тяхната откритост, която хората ни посрещат, с желанието да общуват с нас. Ние също имаме това желание. Всички страдаме от това, че не се познаваме, не общуваме, може би от така забързаното ни всекидневие, но мислим, че познаваме нашите съседи румънците, но още не сме вникнали в тяхната душевност, не ги познаваме много добре. Различни ли сме от всички, които празнуват в момента? Ние не сме никак различни, всички сме еднакви и много се радвам на такива тържества. Искам все повече да разбира и да науча за тях, макар че на мен баба ми е румънка. Препятствията, които създаваха до сега, чрез преминаване на границата, аз не познавам другият род от реката. И затова за мен това е много вълнуващо и искам да разбира колкото се може повече за хората, които живеят от другия край на реката. Ще имаме възможност да се опознаем още по-добре, тъй като при всички случаи ще се увеличат контактите помежду ни, между културните и на всякакво ниво бизнес контактите. Няма да има вече никакви пречки да общуваме повече, да се опознаваме, да се сближаваме и затова за мен това е първа приоритет в момента, нека първо паднат таксите, след това мисля, че няма да има какво да ни разделя. Моите надежди, че гражданското общество в Русе ще стане мост за две съседни европейски държави, се сбъдва днес, защото вие го правите и защото това е, което политиците не могат да направят, но гражданите могат да направят. Трябва само да опознаем културите си и нравите си, ние сме еднакви. Някъде между залеза и цветята на зарята, хората от кораба се обещаха, че реката и мостът няма повече да ги разделят, а ще ги събират. И то не само на първия за България Европейски ден на съседите.